Националният фолклорен фестивал Златни нишки в село Трудовец, Софийска област, за втора поредна година се проведе под патронажа на областния управител Илян Тодоров. Събитието протече с съдействието на областна администрация на Софийска област. В фестивала участие взеха детски и юношески танцови състави, любителски школи и клубове, изучаващи български фолклорни танци. Грамота от областния управител получиха победителите и участниците в надпреварата. Националният фолклорен фестивал Златни нишки в село Трудовец се провежда за втори път, но вече дава своя съществен принос за съхраняването на българските фолклорни традиции и разпространяването им сред децата и учениците.